Сега към Пловдив, ново посегателство с тежка техника върху едно от тепетата в града предизвика бурно възмущение. Багер бе хванат да руши скали. Това се е случило в района на природната забележителност Младежки хълм. И породи незабавна съвместна проверка от екип на регионалната инспекция по околна среда и води Пловдив и район Централен при община Пловдив. Спрян ли е багерът и какви ще са санкциите? Благое Бекриев продължава сега. Добро утро! Добро утро от Пловдив. В Световния ден на околната среда сме свидетели на поредното посегателство върху природна забележителност, каквото е тепето Младежкия хълм. Виждате отпечатък, който е оставил багера, част от скалите вече ги няма тук, на улица Велбаш. Разрушени са и са извозени на някъде, но общинските власти и екоинспекцията са успели да спрат тежката техника. До мен сега е Надежда Петрова, която оглавява дирекция строителство в район Централен. Здравейте! Кога получихте сигнала и как реагирахте? Понеделник в 10 часа получихме сигнала. До 1 час бяхме тук. Заварихме багера, установихме кой е възложителя, свързахме се с него и спряхме действията. Вие ли спряхте багера? Да, аз лично. Имаше ли камион, защото виждаме, че тук част от инертните материали вече са изнесени? Не, камион нямаше. Явно след нашето спиране, между проверката с РИОСВ и нашата проверка предходна, са изнесени материали от обекта. Инвеститора има ли разрешение да копае тук? Това всъщност е и са изкупни дейности за нова кооперация, за строеж? Не, това е защитена зона. Не се предвижда нищо да се пипа в зоната на Младежки хълм. Какво е поискал да прави тук инвеститора? Обясни ли? У инвеститора обясни, че е искал ошаряване на това пространство с цел възможност за по-лесна маневри с автомобилите. И така е решил да си изкопае част от скалите на тепето? Да. Каква е санкцията сега? Какво ще предприемете, освен че сте спрели багера? Значи има съставен констативен протокол съвместно с РИОСВ и РИОСВ поемат оттам на тази сетни действията. Тук до нас тази сутрин е и представител на екоинспекцията. Това е Мария Михайлова, която е главен експерт на дирекция превантивна дейност. Здравейте, кажете ни каква от тук нататък ще бъде вашата дейност и каква санкция заплашва този инвеститор, който вече е разрушил част от скалата? Извършихме незабавна проверка, след като получихме сигнала от район Централен и установихме изкупни дейности в границите на защитената територия. Това е природна забележителност Младежки хълм по смисъла на закон за защитените територии. Това е първото тепе от Пловдивските хълмове, което е обявено за защитена територия и в границите му са забранени извършването на всякакви изкупни дейности, забранено е разрушаване и изземване на скална маса. За това нарушение, за извършване на тази дейност, която е в нарушение на режима на заповедта за обявяване, закона предвижда за физически лица глоба в размер на от 500 до 5000 лева, за юридически лица съответно имуществена санкция от 1000 до 10 000 лева. С помощта на район Централен е идентифициран възложителя на тези изкупни дейности и предстои спрямо него образуване на административно наказание. Да, така е. Да. Добре, да. Благодаря ви. Разбрахте каква е ситуацията. Инвеститорът, който си е позволил да разруши част от тепето на Пловдив и е започнал тук да копае, сега ще трябва да плати глоба в размер до 10 000 лева. Благодарим ти, Благо. Кратка пауза, след малко още теми.